Днес ще играем на тази готина игра и се надявам да ви хареса гейм от Снайпер на Арена. Смятам... Всъщност, защо съм в публик? Аз май не ви казах плана ми. Плана ми е да... Плана ми е да влезна в чужди private сървъри и да ги убивам. Виж, правим така. Влизаме. Оп. Зареждаме. Не. Yes. Една паричка. Окей. Просто ще замълча. Окей. Това беше много. Мисля, че... Да, ще ги бия всички. Музиката между другото... Ти ли ме уби? Не. Не. Монстър. Не. Айде. Окей. В момента вода доста. Ако ви харесва да влизам в непознати сървъри и да пранквам много за канала и да лайкнете това видео. Помагате супер много на канала ми и на мен. Но не е чак толкова навременно за това. Ела. Goodbye. Коментарите W. Окей. Разбрахте, пишете в коментарите W Боло. Оцели ме прилесеност. Сега ливаме и отиваме в друг непознат сървър. Само да видим нещо. Добре. Така. Сега ще влезнем в друг непознат сървър. Да, той аз имам много странно, съм си го. Ще влезем в този сървър.
И ще... Мисля да бия... Битви да има? Не. Окей. Мачка. Чакайте малко. Добре, не. Първи кил. Много ми е интересно реакцията на... Добре. Така, Басачен. Така... Вери. Може би ще... Да. Да. Макар и извън ефир, че да, от една страна ще има големи губещи. Вие ще кажете кои са тази вечер. Те вече се... Какво е другото? Вие казвате така, всеки 10 години в България е енергия за промяна, независимо кой е управлявал. Така дойде на Симеон II, така дойде Бойко Борисов. Закъсняха, трябваше да дойдат 2020-2021 от коронавируса. И това се оказва, че има значение. Всъщност доведе до такъв тип правене на сметки и анализи. Общо нека да го очертаем в рамките на тези 10 подкаст от някакви разбира се, 2020 година, 2021 да си спомняме, че имаше федерална промяна, която не се осъществи. Той, че очаквате всеки момент да гласува се. Да, полицията долу затвори колкото врата на училището в Фашка вече упражняват своето право на вод. Благодарим ти, Райна Зайкова от Пловдив, когато очаква да чуят централната избирателна. Ние продължаваме анализ на скоро виждате. Що стане? Аз се раждам парламента. С очакването на гласовете. Всъщност на каква парламентарна подкрепа ще може да каква стратегия
Така че в мен цяло може Така че, да играем едно на ама това то трябва да с се спиеш, приятелите. колко повече се Аз съм да ми се сигурен, заминава. онлайн, така че айде, чао.